Добро утро с Посветил нас в 8 сутринта. Учениците от 6, 9 и 12 клас се връщат присъствено в училище. От днес 5, 10 и 11 клас си остават вкъщи. Те от 2 март отново се обучават дистанционно. Тази седмица трябва да бъде взето решение и за пролетната ваканция на учениците. Отрасловият съвет към Министерството предложи тази година да има 2 пролетни ваканции. Мотиви за предложението е голямата натовареност на учениците. 1154 са новите случаи на коронавирус у нас за последните 24 часа. Положителни са 19% от направените 6182 теста. В болница се лекуват 5093 пациенти, от които 425 са в интензивни отделения. Като излекувани за 24 часа са отчетени 589 души, починали са 22. През последното денонощие са вакцинирани 4397 души и така общият им брой на поставените дози става 248169, а 41873 души са получили 2 инжекции. В Бургаската многопрофилна болница РЗИ спряха плановите операции заради липса на екипи за обслужване на пациенти с коронавирус. 118 души се лекуват в момента там. Предстои разкриването на още 25 легла за болни от COVID-19. Докато РЗИ не реши да възстанови със своя заповед плановите операции, те ще бъдат спрени. Само те биха могли кога. В болницата 90% от пациентите постъпват по спешност. Болницата е областна голяма, тя работи 24 часа в денонощието и работи по повече от 30 специалности. Така се разпределя нашия пациентопоток. 15-20% са планови, 80% са спешни. На ден приемаме приблизително 130-150 души, така че можем да изчислим колко от тях засяга тази заповед. Повишаването на заболеваемостта у нас се дължи на британския вариант на вируса. Но няма риск върху лечебните заведения, в които има достатъчно свободни легла. Това беше докладвано на работно съвещание при министър-председателя Бойко Борисов вчера, в което участваха здравния министър и представители на оперативния щаб. Последна информация за разпространението на пандемията очакваме днес на редовния брифинг в Министерския съвет. Продължават вторичните трусове в Централна Гърция, където вчера удари земетресение със сила 6,3 по Рихтер. От гражданска защита призовават хората да не се връщат по домовете си. Днес също останат затворени и училищата в засегнатите региони. Трусът беше усетен в цялата страна, а също и в България, Северна Македония и Косово. Има нанесени материални щети, но няма данни за жертви и пострадали. Очаква се сеизмичната активност да продължи и днес, а силата на трусовете е средно около 4 по Рихтер. Засилени мерки за сигурност в Вашингтон след сигнал за готвено нападение в Капитолия. Службите за сигурност са получили сигнал, че крайно десни екстремисти обмислят нов штурм, подобно на събитията от 6 януари. Сигналът стана повод заседание на Камерата на представителите да бъде отменена. Малко по-късно обаче членове на Сената се събраха, за да обсъдят план за възстановяване на икономиката. Датата 4 март е от символично значение за част от последователите на Доналд Тръмп. До 30-те години на миналия век американските президенти са встъпвали в длъжност именно на този ден. Според групата QAnon, това трябваше да бъде и денят, в който Тръмп ще положи клетва. Още проверена актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното приложение. Вижте сега и прогнозата за времето.